Alert! О! Звучи като фрайинг пан. What? Ох. А. Как се танцува? Добре. Какво е? Боже мили! О! О! Интересно. Как го набиха? Врата. Драматично. This is a bucket. О, боже! О! Окей. Майн. Да. Това съм го запазил. Pick up that can. Ау! Замери го. Кути... Не бе, кофа. Не бе, не с това бе. О! О! Отиди, догони го и му. Убеди го. Кен. Ти не знаеш какво да гледаш. Главата му. Сложи му. Еми си текстче. Излезе ми на марка плеера това. О! Той си смени текстурата. И умря. Окей! Летна. Окей, просто летна. Enjoy. Дори няма музика, човек. Да. Чакай, ще се преник. Я погледни кулата. Нещо има ли на кулата? Кулата. Това е като погледна Fever надолу. Dream. Stay close to me, brother. Кой? Стеклёсто ми, брада. О, боже! Я ще пия един от джималовете, я го замери. Какво прави то? Това какво трябва да бъде? Куфари? Не мога да взема това, но това май не трябва да става. Окей, няма да отивам насам. Не мога. Метни боя. Скочи. Уи! Гледай. Вертележка. Аз съм стъкнат.
Това беше много интересно. О, Боже. Моля? Ау. Ау. Това не го помня. О, Всичко е наопаки. и подскачат. Отиди говори с тях. Аз ще игнорирам какво се случва тук. Какво чувам? Какво чувам? О, Боже! Кенчетата. Защо Вордакони има тук? О! Избягай. Не ми дават. Ау, свърши купона. Не мога мина. Ау! О! Но, О! It's me, Gordon. Barney from Black Mesa. Тя се превърна в Фадър Григори. Променен е това. Мога ли се тръгна? Не. О, тя гледа в небесата. И аз трябва да направя така, за да се помоля сигурно. And I've got Gordon Freeman with me. Нормален ход. О! О! кажи на тя. Алекс. бе. Къде? Къде е тя? Какво прави тя долу? Долу Долу? под бюрото. Бормашина. Аз стрелям Фенера, Фенера. О, аз ще се отръпна. О! Окей, створих ма. Why don't you position yourself near the panel over there and wait for my word? Джиман? Gordon! Oh, and before I forget, fuck